да бъде отговорен. Но сега, животът е пъстър. Животът е едно голямо ветрило. Някъде има война. Дай Боже скоро да приключи. Всички се молим. Но пък човешките отношения не могат да спрат и в тази ситуация. Така че хората пък, някои се влюбват, други се разлюбват, събират се, разделят се. И аз сега няма как, трябва да ви съобщя една новина. Как се развиват отношенията между Джейсън Момоа, един човек, който ние, когато ние често коментираме тук, и Лиса Боне. Знаете, че бяхме така изненадани всички, когато в началото на януари или декември, не помня вече, стана ясно, те излязоха с един много философски пост, в който обявиха, че се разделят. Но така не го казаха банално, както всички казват, ами говориха за едни турбуленции, които са станали в техните отношения, че след време тези турбуленции могат да затихнат, е такива неща. И ето, че са били прави хората. Затихнаха. Защото, еми сега, 6 седмици след турбуленциите, те решават да си дадат втори шанс, да се съберат отново. Отново живеят под един покрив. Знаете, че Лиса Боне, тя е по-голяма от него. Беше преди това съпруга на Лени Кравиц. Самите те са двойко от 2017 година. Живееха на Хаваите. Има две деца. Така една твърде любопитна двойка, която винаги е интересно около тях. Знаете, че известните хора предизвикват любопитство. Та сега ще видим дали турбуленциите ще заглъхнат напълно и дали вторият шанс е възможен. А знае ли се кой е направил? Продължаваме да следим. Кой е направил първата крачка? Не, Жоре, чак такива детайли. Не стигнах до такива детайли. Не знам кой е направил. Но явно за двамата... втория шанс ли първо? Да, кой е направил първа крачка, се съберат, защото той изглеждаше много зле след раздялата. Излязоха един снимки, че живее в каравана, в двора на свой приятел. Един такъв доста по като Робинзон Крузо. Малко беше станало. Но той по принцип се изглежда така малко като Робинзон Крузо, според мен. Но, така, че... Дали пък това, което се случи сега, нали, цялата тази война и напрежение, хората преосмислят истинските ценности, решават да дават шанс на любовта. Е, не, аз мисля, винаги съм за шанс. Така, за шанс трябва да се дава с война, не, без не война. Не знам дали има общо, Роми. Аз лично ще проследя техните отношения. Давам тук обещание. Добре. И ще ви информирам непрекъснато. Да се възстанови връзката. Да видим каква е била степента на турбуленция. Да, въпреки че не знам, аз съм, знаете, че в това отношение е малко критична. За втори шанс, вече като са се счупили, пропукали отношенията... Това е такова клише. Еми, какво да направя? Ема, може да е клише, но това ми е начинът на мислене. Не мога, на мен ще ми вади винаги нещата, които са се случили преди, ще ми идват в съзнанието и ще ми търся. Отношенията са сложни. И грехове са по различен начин, различни са поводите, основанията, да. Сложни са човешки. То не се знае защо се раздели, май не е заради изневяра. Добре, заради турбуленции, заради турбуленци. Връзката. Абсолютно, много е важна причината. Ако изневяра, няма втори шанс. Това пък турбуленции винаги са за твоя колан. Прием, отворено съм. Чудесата се случват, Роми, и може въобще да не изглежда лепено, да е по-хубаво от преди. Дай Боже. Ето, след малко ще дойде тема с чудните истории. Ще видиш колко невероятни неща се случват. Много по-интересни от това да закърпиш една връзка. Дай да видим. Да. Така е. Тая музика означава, че идва реклама, а заедно с нея идва нова след нея идва нова порция новини и забавни неща, които сме ви приготвили за днес.